След края на Първата световна война и подписването на мирните договори през 1919 година, Европа и светът се намират в разруха. Политическите системи, които ще доминират през следващите 2 десетилетия, ще бъдат изправени пред огромни предизвикателства. Демокрацията, авторитаризмът и тоталитаризмът ще формират съдбата на нациите и ще играят основна роля в подготовката за Втората световна война. Демокрация. Демокрацията е форма на управление, при която властта е дадена в ръцете на народа, чрез свободни избори и защита на правата на малцинствата. Въпреки че демократичните държави се опитват да осигурят свобода и равенство, те също така се сблъскват с икономически и социални проблеми. Пример за демокрация през този период е САЩ. След Първата световна война и Великата депресия, страната преминава през бързи промени. Заедно с Америка, Франция и Чехословакия също следват демократични принципи, но ще се сблъскат с предизвикателства, които ще поставят техните институции под натиск. Вътрешната политика на САЩ през 20-те години на миналия век е доминирана от икономически растеж, но също така и от социални неравенства. След Голямата депресия през 1929 година, президентът Франклин Рузвелт започва програмата си «Нови курс», която има за цел да възстанови икономиката и да се справи с безработицата. Външната политика на САЩ през този период се характеризира с силен изолационизъм. Страната предпочита да се концентрира върху своите вътрешни проблеми, вместо да се намесва в европейските конфликти. Общественият и културен живот в САЩ между 1919 и 1939 година е като филм с 2 драматични акта. Първо идва блясъкът на джаза и ревящите 200, пълни станци, кино и нови идеи, а после – суровата реалност на Голямата депресия, която ражда вдъхновяващи истории за борба и социална промяна. Авторитаризъм. Авторитаризмът се утвърждава като политически режим в много страни, характеризирайки се с централизирана власт, потискане на опозицията, ограничаване на правата и силен култ към лидера. Пример за авторитаризъм е Испания, където след 1923 година генерал Мигел Примо де Ривера поема властта след военен преврат и установява авторитарен режим. Подобни режими са наблюдавани и в Португалия и Полша, където военни диктатори укрепват властта си. Испания преминава през тежки политически и социални промени, включително гражданска война. Вътрешната политика на Испания преминава през дълбока политическа нестабилност след Първата световна война. Генерал Мигел Примо де Ривера, след като поема властта през 1923 година, опитва да стабилизира страната чрез авторитарен режим, като потиска политическата опозиция и ограничава свободите. А външната политика на Испания през този период е относително изолирана. Страната се опитва да укрепи своя вътрешен ред, но се намира в трудно положение, тъй като европейските сили започват да развиват авторитарни режими, водещи до конфликтни ситуации. Испания е изправена пред икономически проблеми, като слабата индустриализация и голямото аграрно население. Режимът на Ривера се опитва да подобри икономиката чрез инфраструктурни проекти, но резултатите са ограничени. През 1919 г. до 1939 година Испания преминава през социални и политически кризи, като културата процъфтява с нови литературни и социални движения. След установяването на авторитарния режим, културата е подложена на цензура и използвана за пропаганда. Тоталитаризмът е режим, при който държавата има пълна власт над всички аспекти на живота на гражданите. Това включва тотален контрол върху медиите, образованието и обществото. Пример за тоталитаризъм е Германия, където Адолф Хитлер идва на власт през 1933 година и създава нацистки режим. Въпреки че други страни като Италия под ръководството на Мусолини и Съветският съюз, със Сталин също започват да изграждат тоталитарни държави. Германия ще изиграе основна роля в началото на Втората световна война. След края на Първата световна война Германия е в политически хаос, но след идването на власт на Адолф Хитлер през 1933 година, страната преминава под пълен тоталитарен контрол. Хитлер разпуска парламента и започва да изгражда нацистка диктатура, основана на тотален контрол върху обществото.
Външната политика на Германия е агресивна. Хитлер нарушава условията на Версайския договор и започва разширяване на германската територия, което води до нарастващо напрежение в Европа. Икономиката на Германия се възстановява благодарение на амбициозни проекти и въоръжаване, като нацисткият режим използва държавния контрол, за да извлече максимални икономически ползи. Обществото е напълно подчинено на нацистката идеология, а всяка форма на опозиция се потиска. Германия преживява социална и икономическа нестабилност, като през 20-те години културният живот процъфтява с новаторски изкуства и либерални социални движения. След идването на нацистите на власт през 1933 година, културата е подложена на строг контрол и цензура, като се налага пропагандно изкуство. Демокрацията, авторитаризмът и тоталитаризмът през периода 1919-1939 година поставят основите на една нова глобална конфронтация, която ще завърши с Втората световна война. Светът, който ще последва, ще бъде изправен пред нови политически и социални предизвикателства, а тези три форми на управление ще имат решаващо значение за бъдещето на човечеството. Благодаря за вниманието. Изготвено от Ивелин Борисов от 9-ти Ж клас.